И здравейте хора, аз съм Мързи и в днескашното видео на Brawl Stars ще видите как ще завърта колело на късмета и ще ми се падне някой от тези всичките бrawлъри и ще трябва да направя 3 победи с него. И да, и сега ще пусна колелото. И така хора, ето това са ми всичките бrawлъри, които имам в акаунта ми. И нека завъртя. 3, 2, 1. И кой бrawлър ще се падне? Тирин, тирин, тирин. О. Не. И така хора, ето вече сме в Brawl Stars. И ето ми го Едгар. 41-ви тир, 734 купи. Голд 1. Играем на Solo Showdown. Ако направя 3 игри, си печеля предизвикателството. И да, нека започнем с първата игра. Така. Айде да видим са какви ще са опонентите. Корделиус, Бул, Мортис, Дайнамайк, Шели, Кенджи, Едгар и Дарио. Така. От пето място надолу може да се брои, че съм така, да се каже, че съм спечелил. И да. Това Мортис много ме дразни. Вижте го как бяга. По-добре се да бия Бул. Браво, Едги. Опа. Не, Едгар. Мале, то Корделиус. Така. Четвърто място са и Кемпи. Чакаме сега някой да го изненадаме. И правим ето така. Бинг, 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 бинг. Аз бях с 7, той беше с 9. Не мога да говоря. Ах, пак ли ти, бе? Айде умирай. Гати досадното чудовище. Бум! 1 от 3. И нека преминаваме към втората игра. О, какви са тия бrawlъри, бе? Така. Да видим. Най-вероятно някой ще ме изкемпи за тези две кутийки, защото това е все пак Brawl Stars. О, Бузила. Добре, убий го. Убий го и този. Четвърто място. Леле. Ето, там е. Dynamite Song Tutorial. Този от Dynamite Song Tutorial. О. Не, ще ме убие. Не, скапания Корделиус. Четвърто място. Добре, брои се като все едно съм го спечелил. Ама горе да. Така. Докато зарежда играта, може да се абонирате и да лайкнете клипа. И да. Така. Биби. Бунг. Убихме я.
Не изех пауър купчето. Лео най-вероятно ще ме изкемпи, но аз ще го ръшна, ще си спусна шилд и го убих. Така. Този код трябва да умре. И този стил. Айде бе, къде са? Къде са? Аз съм най-носкилнатия броуър в играта. Ама четвърто място пак се брои за победа, така че може да го считаме. Така, ако ви е харесало видеото, може да се абонирате и да лайкнете клипа. И от мен, чао!